Какви са трудностите от това да тренирате всъщност в сградата на лечебно заведение? В началото ни беше много трудно. Тук наскоро направихме ремонт. Сградата от тавана течеше и се разпадаше всичко. Да, беше доста зле. Мога да ви покажа, ако искате. Сега е доста по-добре. Родителите и децата много харесаха и ние сме много доволни от този факт. Трудно е, защото първо заради пандемията. И второ, сградата има ограничен лимит на работното време, т.е. в 7:30 по принцип, нали, охраната трябва да заключи. Ние се наложи да вземем ключ, за да платим ни, нали, средства на поликлиниката, за да можем да оставаме по-докъсно, тъй като това можем да си го позволим само вечерно време да тренираме. Няма как да тренират всички дечица през деня и сутрин, защото има някои, които са втора смяна. Те приключват 7:30 училище и ние трябва да тренираме с тях от 7:30 нагоре. Как се правите чисто финансово? Имате ли някой спонсор от някъде? Имате ли така начин да придобивате средства? Както и със средства е дарени от родителите. Ние вложихме също лични средства и общо взето самички си направихме ремонта, защото ремонт на такава голяма площ е много скъп. Миналата година сложихме дограма, защото до тогава нямаше и беше старата дограма от едно време на самата сграда. Всичко си купуваме друго сами. Общо взето каквото ни трябва, уреди и това е. Според вас трябва ли така в Министерството на спорта да има един фонд, който да спонсорира такива дружества като вашето, поне малко така да им спомага? Абсолютно. На мнение съм, че малки спортни клубове като нашия, защото ние сме малък спортен клуб, трябва да бъдат подпомагани, защото оттам порастват големите спортисти, професионалните атлети. Те тръгват от някъде, тръгват на местно ниво и после се качват нагоре по йерархията и тогава, дай Боже, стига до националните отбори. Според вас пренебрегнат ли спорта в България, така от страна на държавата? От страна на държавата, да. За жалост, това е личното ми мнение, аз мисля така. От страна на младежта и на родителите, които виждам, че все повече се стараят и искат да пускат децата си да тренират, много се радвам, че го правят. Личи си, че има някакъв подем към спорта, което е прекрасно и се надявам така да остане. Какви са следващите цели на вашите спортисти, на вашия клуб? Специално сега, предполагам, идват нови шампионати. В какво са целите, планове? Плановете ни са да продължаваме да работим с всички тези деца, да имаме още. Надявам се, защото в този район тук ние сме единствения клуб, който работи с толкова малки дечица от 3 годишна възраст. И родителите започват да прииждат заедно с децата при нас, което е прекрасно. Ние сме много големи фенове на малките бебета. Това, към което се стремим, е може би да подобрим базата още повече, защото има какво да се желае. И дай Боже, всички, които са изправени пред републикански първенства тази година, да вземат призови места и съответно да бъдат изпратени на по-големи шампионати. В какво направление бихте променили материалната база? Нови постелки за залата, защото все пак те се амортизират. Тренираме много спортове върху тях. Това е татами специално за джудо. Тренираме и гимнастичките тренират върху тях, и каратисти, и тайкундисти, и пловците, кондиционните тренировки, общо взето всички. И всеки има по няколко групи в даден спорт и това се амортизира за жал с времето. А пък една такава инвестиция е много голяма. Как да ви кажа, това е нещо, което всъщност за една зала, главно за бойни изкуства, е най-големият разход, който трябва да дадеш първоначално. Горе-долу колко струва да заведеш една такава спортна зала за бойни изкуства? Ами мога да ви кажа горе-долу колко струва 2 метра на една постелка, струва около 200 евро. Така че 100 евро на квадратен метър струва, да, една постелка за джудо.